Кам ти пич, на мацките очите направо ще ми свекнат. Цецко, какви мацки бе, Цецко? Абе, Фица, за колко прави този ремонт? Накрая да намажеш всичко с латекс. Ние хората от офис предлагат камъчета, блъскат, светкат. Красота. Много чалга. Или чалга е мода. Сваровски. Вече го слагат навсякъде. Това по телефони, по очила, по чаши, по чини и по све. Даже и тук по нотенците отгоре слагат. И отдолу, да им се вижда. Да белезва. Цецко, това си го гледала по телевизията след 12 часа, нали? И след 12, ма е много модерно. Цецко, ако беше жена, щеше да си я гасиш аврантията, казвам ти. Ей, голем колега. Здрасти, Деси. Деси, здравей! Ако предпочитате нещо по-семпл, мога да ви предложа структурната ни минерална мазилка 713 или мазилката с ефектно покритие металик чипс. Абе къв чипс, бе? Колега Иванов, не приемайте нещата буквално. Абе, я го гледай, това какво е грапало, бе, виж го. Виж го, какво е грапало. За какво се мъчихме да ги изправяме тези стени? Мазаваме, правиме ги. Пич, стените трябва да са гладки като детско дупе. Не, стените трябва да са гладки като мозъкът и, Цецко. Деси, благодаря ти много. Много ти благодариме, Дечи.